Тръгваме за лудницата, защо пък да не отидем там? Там ще ни хранят, безплатни лекарства ще ни дават. Защо пък не? Vamos la manicomio, la. Изпълнява Консуело в оригинал и той е от Пуерто Рико. Vamos la manicomio, аз се правя в нова версия, защо пък да не направя? Vamos la manicomio, тръгваме за лудницата, защо пък да не отидем? Там ще бъдем много добре, защото всички откачихме. Vamos la manicomio, la. Tra-la-la-la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la-la-la. Vamos la manicomio, taradiri-dan-dariri, daradiri-dan-dariri, taradiri-dan-darata. Vamos la manicomio, защо пак да не отидем в лудницата? Там ще бъдем много добре, защото превъртяхме и сме от уличната инициатива и всички ни откачихме и не превъртяхме и атакуваме невинен човек. Атакуваме един бездомник, който се казва Илян Петров Медев и той е от България. Защо го атакувате този човек? Направо всички сте за лудницата. Vamos la manicomio, vamos la manicomio.